къде-къде можеш да се биеш, без дори да ти се карат. На ринга, когато тренираш бокс. Аз съм Стоян, а вие сте с БГ къде-къде. Да. Дай 10 крачки. Браво! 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 Браво, бе! Браво! Браво! Ляв горе 10. Раз, два. Дай, хоп. Раз, два. Да. Дай пак. Хоп. Бам, бам. Дай пак. Хоп. Бам, бам. Нури. Казвам се Борис Герганов, на 15 съм, уча в първа английска, 9-ти клас. Казвам се Офелия и съм на 18 години и уча в Васил Златарски, хуманитарна гимназия. Бети се казвам. Има голяма разлика до това да седиш пред компютъра или да гледаш телевизия или дори на уредите. Както виждате, след 10 на минути яко блъскане се изпотяваш, като се едно си тичал 5 км. Помага, когато имаш лични проблеми, някакси да се разтовариш от тях и да разпуснеш. Има дисциплина, която много помага във всяко едно отношение, не само в училище. Бам, точно така. Дай ми двойно пушек. Опа, пам, дай. Опа, дай. Дай сега, лява пръкът, ляво пушек. Оклон, хоп, лява пръкът, хоп, ляво пушек. Дай. Хоп, пам, да. Дай. Хоп, стига долу да се прави правително. Раз, два, три, дай. Хоп, раз, дум, да. Предпочитам крушата или чувала до толкова, че просто не можеш да те удари като удариш. Докато противника трябва да го издебнеш в правилния момент, защото иначе ако не внимаваш, те отвръща също. С нашия треньор се работи много лесно, много приятно, пускаме шеги и заобщо взето е забавно. В бокса има 12 вида удара, има 2 вида гарда. За всички от тези удари има определени защити, по 2-3 защити има. Подлагане, изтегляне, сайстеп, отклони. Това са нещата. Хоп, 10. Хоп, шу, издишка. Шу, дай. Айде, може. Дай ми ляв 10. Хоп. Раз, два. Точно така, бързо, прибери гарда. Хоп, ляв 10. Хоп. Бам, бам. Силен 10, дай. Хоп. Еми, това е прав гард. Това са правите удари в брадата, това са в трупа, лявото круше, дясното круше, което е дясното круше, лявото круше долу, в трупа, десния пръкът, лявия пръкът в брадата, отклон, ляв пръкът, десен пръкът в трупа, обратния гард е това, това е обратния гард. Тялото трябва да е върху таза образува един мост върху тялото, което тялото стои стабилно. Разкрачена краката трябва да е равен на раменния пояс, за да може тялото да бъде стабилно на пода, чрез придвижването и престъпването. Раз, два, три, топ. Раз, два, три и така. Никога не съм предполагал, че в боксовата зала ще срещна толкова много момичета. Аз съм Стоян, а вие бяхте с БГ къде-къде.